Брутално изглеждат, страхотни. От този малък бранд се свързаха с нас да опитаме от страхотните им бисквитки. Здравословни. Без бяло брашно и без добавена захар. Айде да видим. Кутията също изглежда страхотно. Ето така идват. Имаме 3 вкуса. С кой да започнем? Да. Хайде. С шоколад, с пръчици и карамелизирани пуканки. Ето така изглежда отвътре. Задължително трябва да се пробват със студено мляко. Не се има хубав вкус. Те са страхотни. Какво мислиш, Мише? Много вкусно. Усещат се всичките съставки, усещаш се шоколада, обаче не е натрапчиво. С коя продължаваме? Орео бисквит. Брутално изглеждат, страхотни. Много са вкусни. Без добавена захар и без бяло брашно. И остана последния вкус. Изглеждат като с портокалови корички. Мирише на портокал. Мирише, да. Много свежо. Комбинацията между портокаловите корички и шоколада много ми харесва. Да, не. Много вкусни, много тежки и по-здравословни. Тагвам страничката долу. Ако искате, пишете.